Добре дошли на всички. На мен спада честа да открия третия поред Софтуникон. Радвам се, че сте толкова много, толкова свежи, дори след толкова ракия вчера. Запазете ракията за до вечера. Сега сме се събрали за сериозни неща. Добре дошли в Пампорово. Аз ще ви разкажа какво следва днес и утре. И оттам нататък давам думата на първия лектор. Той път не съм лектор нито веднъж. И успях да се наспя. Чели 3 часа. Та, сутринта правихме гимнастика и утре ще има пак. От 8:30. Закуската мина. Откриване. Следва Найден Гочев, който ще ви показва как Java става за бързи работи. Как бързо може да се разработва. Чакаме да видим, защото това е много интересно. Някои хора твърдят, че на Java се пише с много писане, а той твърди, че може и с малко. Ради Атанасов ще ви покажа някои хитрости от разработката на ASP.NET MVC, правене на сайтове, MVC, концепцията и други неща. Кафе паузата е отвънка. Отвънка смисъл в фоето на горния етаж, където срещу рецепция. Там ще бъде. Следва Гатака, който ще ни забавлява с Laravel. В първата част. Скука. Той има и втора, нали? Скучно, всеки път. Скучно, всеки път лагарел. Абсолютно. Марио Пешев ще се опита да се включи отдалечено, ако имаме интернет. Той ще говори за работа извън офиса и абсолютно извън офиса. Последния момент нещо реши, че няма да успее да дойде. Следва обяда. Обяда е тук, както знаете. По време на обяда може да си придърпвате пък столове наобратно. Тоест, сега, който няма място, пак казвам, придърпвайте се столче, може даже най-нахално да направите още един ред отпреде. Няма нужда всички, не знам, някой е наредил така назад тия столове, обаче няма нужда. Тук има място за още 2 реда. Елате до тук. Лектор е горе. Няма да може да ви пречи. Следва Владо от Софтуни, който ще ви разкаже за Angular 2.0, новата версия, както и за старта. Ще покажем малко съпоставки и въобще на къде отиват нещата в Single Page Application, общността около Google-ския проект Angular. Гатака има да забавлява с нещо много по-надявам се интересно. За 3D графика с HTML5, как в браузера може да рисуваме красиви неща. Надявам се, не знам, преразказвам го лошо. Няма да са красиви, ама ще се рисуват. Няма да са красиви, ще се рисуват. Кафе паузата ще бъде съчетана с народни хора, тук ще изринем столовете. Имаме специално гост-треньор от Родопите, който ще въучи на неродопски хора, защото са много трудни, на традиционни български хора. Който иска, може да се направи по-дълга кафе пауза, ще има и кафенце отвънка на поето. Павел Колев толкова много иска да научи на JavaScript, че сме му заделили цели 2 слота подред. Най-дългата тема ще има днес. Той ще ни покаже как да правим JavaScript-а кадърно, което е доста често срещан проблем при разработчиците. Следва почивка и следват те наречените lighting talk-ове. Някой знае ли какво е това? Това са 10-минутни приказки, които може да се правят без подготовка и всеки един от вас може да се запише ето там. Има маркер на зеленото табло, в ляво. Има маркер, има и темички. Може да се запишете и да разкажете за нещо все пак, нали, около темата на конфа, нали, смисъл, как сме се напили вчера, може да не е интересно на всички. И така, вечерята ще бъде малко интересна, тъй като е малко тясно, а долу заведението, което ще ползваме на обяда, защото тук по стълбите има едно заведение на долния етаж и по време на обяда ще може някакъв част от нас да слязат долу, за да се съберем. Просто това място е за по-малко хора, отколкото се събрахме. Ние все пак решихме да не гоним никой и да направим всичко от себе си, да вас поберем. Някои хора са в други хотели, някои хора са в трети хотели, знаете. Това е с което разполагаме. Успяхме да примъкнем от София 2.80 дълъг екран и така. Вечерта груповите забавления ще бъдат подобни на вчерашните, така че пригответе си песнопойките. Утре какво начака? Утре
всички ще станем рано, разбира се, и ще правим зарядка сутринта. Следва закуска, както беше и днеска. Управление на паметта ще ни говори Мартин Кулов. Нямам предвид пиянската памет след рефрешмент. Става въпрос за паметта в .NET приложения и в, въобще в системите с Garbage Collector. Как работят и в подобни неща. За мобилни приложения ще имаме гост-лектор Димитър Иванов, който ще ни говори за Xamarin Forms и как бързичко да си правим красиви неща за native приложения в iPhone и Android. Следва кафе пауза, пак ще е горе в поето и така нататък, както преди. И Мишо, който не го видях да е дошъл, ще трябва да го проверим, ще ви говори за ламбда изрази и потоци. Това е, нали, силата на функционалното програмиране в Java, нещо, което ние в софтуни го учим в други езици. И колегата Радо Георгиев от Хак България ще ни говори за Haskell. Доста интересно. Ако някой не е барвал, може да получи завъртане на осите в мозъка си. Надявам се да ви хареса. След обеда Мариан видя го, че е тук и ще ви показва желязо и Internet of Things и ще ви говори как може да си направите система, която дърпа водата в туалетната през телефона, дърпа шторите и ви пържа яйца по интернет. Боби го видях, че е тук. Той ще ви говори за SQL Server и въобще за бази данни и новите неща, които навлизат напоследък. Пак кафе пауза. Колегата Лазар ще ви говори на тема здраве. Ако някой го боли кръста, врата или от време на време го болят кокалите, препоръчвам тая лекция, защото Лазар точно с такива хора работи. Даже един там от колегите му е програмист и постоянно пациенти, програмисти, хора и ги оправя. В смисъл... Почва да не ги боли. След намеса едно боб. И последната тема, но не маловажната, е за програмиране в екип. Имаме един колега, който има над 30 години опит в софтуерната индустрия и все още кодва здраво, който ще ви разкаже за неговия опит в тая тема. Най-накрая ще имаме закриване, така че не бързайте да си тръгвате. Долу-горе това е програмата и това е моето откриване. Аз не искам да излизаме извън графика. В график сме, поканваме Найден. Тук ли е? Имаш ли един май?